Здравословни понички под 100 калории. Ако сте на диета, но обичате сладко, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Подходяща е и за деца и съм сигурна, че ако имате някой мълчуган вкъщи, много ще я хареса. Днес ще направим понички. Да, ще ви покажем една много бърза и лесна рецепта за понички само с 5 съставки. Да започваме? Да. Започваме като разбиваме 2 яйца. Аз ще ги разбивам. Давай, аз едното ти друго. Разбиваме ги добре. Добавяме 20 грама еритритол, 12 грама какао, бак пулвер и 60 грама фъстъчено масло или тахан по избор. Разбъркваме добре и разпределяме в 6 формички за понички. Ако нямате такива формички, може да ги разпределите и в формички за мъфини. И печем на 180 градуса за около 15 минути. Ето го и резултата. Получиха се много вкусни и много пухкави. Може да украсите по избор, а за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга "Здравословно за всички от дома". Към нея има и 2 книги подарък: "Шоколад без вина" и "Яж торта без вина". И не забравяй да ме последваш!